ГЕРБ ще заложи на модерна и интерактивна кампания за предстоящите избори. От партията днес представиха специално приложение за смартфони, с което се надяват да привлекат вниманието на младите избиратели. Предизборните плакати на Бойко Борисов проговарят. Това е възможно, ако бъде изтеглено специално приложение за смартфони и таблети, наречено ГЕРБ. Партията ще заложи и на 3D материали, разчита особено и на социалните мрежи. Част от идеите са взаимствани от кампания на германския канцлер Ангела Меркел. ГЕРБ реално прави първата стъпка за въвеждането на електронният модел на управление и, разбира се, да търсим възможностите да привлечем младите хора, които, разбира се, са най-иновативни. ГЕРБ стартира инициативата «Гласувай, спаси България» за постигане на рекордна избирателна активност.